Здравейте, искам да използвам вашата медия от името на отбора на Виктория Перник да направим един призив към всички добри хора. Застава въпрос за един наш приятел и съотборник, казва се Мариан Иванов, който страда от едно много рядко заболяване. Той се нуждае от 160 000 лева, които са една доста сериозна сума. Ние като негови приятели и съотборници сме подели една инициатива за набиране на средства, така че надяваме се да откликнете на нашия призив и да помогнем на Мариан да се справи с тежката болест и отново да бъде на терена заедно с нас.